О, добро утро, Стейси! Добро утро, мамо! Сладки! Не! Те са за партито. За партито са не може. Ще има парти! Благодаря, мама! Да, и ти се ми помагаш да украсим къщата, но ще е утре. О, нищо, нали ще има. Благодаря. Добре, отивам да подготвя поканите. Добре. О, и мамо, да? Искам да те гушна. Добре. Ела тук, мама. Добре, сега вече отивам да подготвям поканите. Добре. О, Стейси, да? Върни сладката. О. Ето. Добре. Кен, какво правиш? Все още се опитвам да отслабна и спортувам. Нужно ли е да чува цялата къща? Ами да. Не мога да го намеря сред всички тези листи. Мамо, какво правиш? Търся едно нещо, миличка. Защо толкова много листи? Чак и по земята падат. Да, виждам. Къде? Да. Здравейте. О, здрасти, Челси, здрасти, Лейси. Какво правите, как сте? О, играхме си и така, добре сме. Защо има толкова много листи тук? Защото търся нещо, миличка, един лист. И така. Хей, здравейте, хора! Скайлър, къде беше? Навън с Клоуи, с моята приятелка Клоуи. И тя сега ще ми дойде на гости. Истина ли? Да, защо се очудваш толкова? Но след малко, защото тя отиде някъде. Добре. Качвам се горе. Добре, Скайлър. Хей, хора, аз съм тук. Здравейте, аз отивам при Скайлър. Обещах и да дойде да си говорим. Хубаво, качвай се, тя е в стаята си. Добре. Здрасти, Скайлър. Здрасти, Клоуи. Какво правиш? Нищо, дойдах да си говорим, нали ме извика. И така, Стейси, още не мога да намеря листа и... О, някой чука, отиди да отвориш. Хубаво. Да? Самър, какво искаш? Нали сме скарани, какво искаш? Исках да ти се извиня и да ти дойда на гости. Сигурна ли си? Да, съжалявам. Не знам. Добре, влизай, ще видим. Хей, мамо, Самър е тук. Здравей, Самър. Здравейте, госпожо Робъртс. Много сте хубава днес. Благодаря. Добре. Ние ще си... какво ще правим, Самър? Хайде да си поговорим. Ела. Добре. Какво искаш да правим, Самър? Да знаеш, още съм ти малко сърдита, но малко. Добре. Искаш ли
нещо, но отивам до тоалетната. Ти отиди при майка ти. Аз отивам до тоалетната и идвам. Добре. Хей, здравейте! Аз съм Самър. Здравей! Аз съм Челси, а това е моята братовчетка Лейси. Така де, тя не ми е братовчетка, но сме много добри приятелки. Аз съм Лейси. Добре, аз съм приятелката на Стейси. Да. Стейси ми е говорила за теб. Лошо или хубаво? Най-вече хубаво. Но ми е говорила и лошо наскоро, защото ми каза, че те се скарали. Да, скарахме се. Хей, искате ли да играем на нещо? Ами Стейси? Тя отиде да прави нещо. Хайде, елате в хола или там, където кажете. Добре, но виж, моята най-любима играчка. С Лейси много обичаме да си играем с нея. Да, хубаво е. Но хайде, отивайте. Аз идвам сега. Само, че ще мина през тоалетната. Добре. Вървете. Идваме и сега. Добре. Любима играчка, значи. Нека изгори. Сама, какво правиш? Какво е това? Сега ти отмещавам за всичко, което си ми направила. Това е любимата играчка на сестра ти и на Лейси. Какво? Как може това да си го направила? Не може такова нещо. Не ми се побира в главата. Момичета, какво става? Стейси пак направи беля. Какво? Това заекът на Челси ли е? За съжаление, да. Кой го направи? Стейси без да иска. Всъщност не знам дали е без да искаш. Стейси. Не съм го направила аз. Няма думи. Въобще не ми обяснявай нищо. Но няма но. Стейси, в стаята си наказана. Сама, обясни по-точно какво стана. Това не е честно. Стейси, какво ти се е случило? Самър ми се случи. Излага, че съм изгорила зайка на Челси. Любимото зайче на Челси. Стейси, лошо е да обвиняваш другите за грешките си. И ти ли не ми вярваш? Но наистина не бях аз. Сама го направи, за да ми отмъсти. Наистина повярвай ми. Виж, Стейси, понякога по-добре да става така, да изложиш, че някой друг го е направил. Но не бях аз. Добре де, вече ти вярвам. Щом казваш, че не си ти, значи не си ти. Ами да, не съм аз. Но Самър ме излъга всички, за да ме накажат, защото искала да ме отмъсти. И сега си говорят в кухнята какво съм направила, но всъщност не съм аз, но мама не иска да ме слуша. Кайла. Ало, Ники, здравей. Знаеш ли какво направих, за да отмъстя на Стейси, че понякога се е държава гадно с мен? Взех любимото зайче на сестра й, изгорих го и я обвиних. Защо не си на моето мнение? Челси, ако ще ми се караш, по-добре не да и да влизаш. Не, въобще не е за това. Всъщност исках да ти се извиня. Но защо ще ми се извиняваш? Защото не бях права. Чух как Самър се обяснява на Никол, на Ники, че е излъгала и е направила всичко това тя. И тогава се почувствах толкова виновна, че ти се скарах толкова жестоко. Съжалявам, Стейси. Няма проблем, но за този път да
да знаеш, да ми вярваш, а не на моите приятелки. Да, така е. Стейси, исках да ти се извиня за това, че изгорих зайчето на сестра ти. Просто не ме поглеждай, така ми каза и днес. Не, наистина, този път е сериозно. Не се подхилвах, но сега ми повярвай. Не знам дали да ти вярвам. Мамо, защо точно при мен трябва да плачат? Ох, момичета, елате тук. Да, и искам също на вас, момичета, да ви кажа нещо. Какво? Въобще не ни говори. Не, аз исках... Какво искаш? Само да ви върна мечето. Мечето! Ой, мечето ми! Но къде го намери това същото? Всъщност аз не съм го горяла. Взех един въглен от вкъщи и се представих, че съм го изгоряла. И когато щях да се добря с Стейси, ако се добря въобще, щях да ви го върна, но реших, че съм грешила. И ви го връщам. Съжалявам на всички. Извинявай на теб, ако съм ти направила нещо, на теб Стейси. И най-вече, на теб Стейси. Няма проблем. Добре, сега, това ми дойде твърде много за днес. Чао, Самър. Довиждане. Ще се видим утре, Стейс. Да, сам. Чао, чао.